случи всъщност на всеки един от нас. Представяме ви Иван Антонов. Той е езиковед и университетски преподавател. Човек, най-обикновен човек. Един ден решава да си купи сако. Сако от велур. Неговите приятели, Жоро и Евгени, започват да му се подиграват, понеже било космато. Защо имало косми, изкуствено ли ги стимулирал, страдали от косопат, имали пърхот? Всеки, който го видел, веднага го подхващал. От таралежи ли го шил, колко таралежи отивали за едно сако? Тогава Иван Антонов, по съвет на един от приятелите си, решава да отиде на фризьор и да го подстрижи с машинката. Моля, кой е наред? Заповядайте. Какво да бъде? Отстригване. Отстригване? Че? Разбирам. Високо да не остават косми, да. Не се безпокойте, косъм няма да остане. Ама вие сте подстриган. Вижте, не става дума за мен. Дойдох да ни подстрижете сакото. Да подстрижете сакото! Да подстрижа сакото! Високо! Точно така, да няма косми, да? А така, а фрикция да му направим? Ондулации, водни процедури? Или може би желаете да го накъдрим? Не, само подстригване. А маслена баня за укрепване на косъма не желаете ли? Не, точно това не е необходимо. Много сте скромни вие интелигентите, бе! Само подстригване! Като имате чарти, можете да си правите какво си искате с хората, нали? Защото сте много оригинални. А ние тук сме прости, по цял ден стрижем. Ама моля ви, не... Ама не, не, ние си правим майтап с хората, защото сме много оригинални, все с писания четем. А тия тук стрижат. Ама чакайте, не разбирам, защо си ядосвате. Аз дойдох да ми подстрижете само сакото. Ако можете да го направя сам, нямаше идвам тук, но не мога, това ми е първото. Да, това ви е първото. Да, аз разбирам, всичко е така, както го казвате. Секунда. Луд. Какво? На моя стол. Ами. Сигурно избяга. Иска да му подстригвам сакото. Ами. Луд е изписанието, че те наопаки. Ами. Ох, все на мен се падат тези. Защо не темеш да му подстригиш сакото? Че ни спотъжи салона и му да ни удържа после. Мати, луд е си, как ще му подстригвам сакото? Кой знае какво може да го прихване всеки момент? Спокойно да е, може да от кротките. Не, аз просто никъде не отивам. Добре, отиваме дома, да какво става да става. Добър ден! Знаете ли, съседния салон подстригват така, през две преки, специализиран салон. Там са факири, много хубаво работят. Препоръчвам ви да отидете, няма да съжалявате. Но защо, нали съм седнал тука? Виж какво, мой човек, ние те знаем какъв си. Какъв съм? Знай! Тя е който не е лека, затова бягай докато е време. Няма да викаме линейка. Няма да викаме линейка! Какво става? Чакай, какво става? Хора много. Ако те усети, някой пак ще се набута там. Той, Иванка е една лудница, ама там пък съвсем. Ама чакайте малко, ай се само да ми пострижете. Да ми пострижете сакото. Ти по тихите улички върви. По края. Центъра много не сте му тай. Ще те пипнат. И се прави на луд. Все едно, че нищо. Да се прави на луд. На нормален трябва да се прави. Ама и на нашия му е толкова кълър. Мъже! Да, кой не предположи, че едно такова невинно предложение може да изпратим нашия герой в лудницата. Разбира се, появява се и ново предложение от приятелите му, което звучи доста по-убедително. Да отиде в някое село, да даде 5 лева на селянина, който стриже и всичко се урежда. Да, сега пък и на село ще ходи. Дума да не става! Добър ден!
Върви ли, върви ли? Де ще оди, върви. Да. Хубави овце! Кооперативни. Абе, ще устрижи ли това такова с машинката, че такова космато стои? Не е красиво, а? Ще го стрижем. Ще го стрижем, само че ще го видим като частно, защото нашите са проборени съседни. Вълна в канцеларията от мятва. Той обича да си пъха гагата насякъде. Ще взема да пита, защо са ко? Какво са ко? Сега ли сега ще стрикваме? 15! Давай следващата! Чакай. Чакай. Ай, то много нещо, бе. Какво още имам, чакай? Ръкава. И... Готов! Дечке! Дечке, да си отмятай! Да беше частна! Как така частна? На колко е тая частна? Я да дойде да го видим! Ай, се здраве си го носиш! Благодаря ви! Стана точно както исках! Вие ли сте с частната овца? Личната карта! Давайте. Иван Кирилов Антонов, улица номер 78 стотинки. Така, значи по професия сте... Езиковед. Това... Занимавам се с български език, с буквите, с изреченията. И гледате овца. Ами, гледам. Хоби. Хоби? И къде я държите? В апартамента? На балкона? Балкон нямам. Държа я във ваната я държа. Във ваната? Да. Че стои ли овцата там, бе? Ами, няма друг изход, стои. Бе то, баба, на кой няма да стои? Аз да съм, я ще стоя. Значи по професия сте езиковед. Да. Бе, аз отдавна исках да питам нещо, ама... Ви, защо взехте и краткото на Методи? На кой Методи? На Кирил и Методи, защо му взехте и краткото? Аз не съм го взимал. А кой бе, да не би аз? Ма малко букви ли имахте, да на неговата посегнахте? Сега и той Методи, и той е тука, и той е Методи. Ама той не е написал азбука. Той даже не знае цялата. Аз се занимавам с структурата на сложност. Не, не, не е хубаво. Трябва да му го върнете. Ама нали ви казвам, аз занимавам с друго. Не е хубаво, млади хора сте, да му го върнете. Трябва да му го върнете. Довиждане. Ама едно и кратко имаше. Върнете му го. Трябва да му го върнете. Върнете го! Мислите си, че вече всичко се е наредило. Да, и ние така си мислихме, докато нашият герой не получава съобщение. Явете се в 3-дневен срок да платите данъка на притежаваната от вас овца! За неявяване ще бъдете глобен от 100 до 4 хиляди лева и подведен под съдебна отговорност. Разбира се, ще си помислите, че това е майтап, че някой му е свил номер, защото съобщението е изпратено от сектор водоплаващи птици. Е, от кога водоплава овцата? Гъскът водоплава, да, ама овца, каква птица е овцата и къде е водоплава? Номер, но няма как. Това недоразумение трябва да бъде разрешено. Прощавайте, сектор водоплаващи птици. Тълки. Идвам на връзка с едно съобщение, което получих от вас. Най-вероятно е грешка. Убита лисица. Моля. За да се разгледа въпросът, ви трябва да представите убита лисица. Или протокол за така. Но защо става въпрос за овца? Ама за каквото и да става въпрос. Но защо? М?
можете ли да четете? Да, четем по-малко. Да, в такъв случай прочетете нареждането, той е под носа ви. Да, ето. Но откъде ще взема лисица? Ще убиете. Ще убия, но защо да убивам? Аз идвам тук поради грешка, при това от ваша страна. Няма как. Това е акция. Каква акция? Национален мащаб. Вижте, зле сме с лисиците. Ами, в горите, така да се каже. Ами, гъмжи от лисици. Овците ги изтребват колкото могат, но се видя, че силите им са слаби. Ами не могат да се справят сами. А така, така се поощрява избиването. Но аз никога не съм убивал. С какво да убия? С голи ръце ли? Или да грабна една пушка, да тръгна из Балкана и да почне да изтребвам лисици? Ама утре лисиците ще плъзнат врата! Ще спрат движението! Ще дойдат във вашия дом. Те ще се натвърдат върху децата ви! Аз нямам деца. Ами тогава ще бъде късно. Вижте, ако всеки изпълняваше граждански дълг, това нямаше да се случи. Но има хора като вас. Дето се дърпат. О, ама те не би ни убивали. Ама не може ли да гледат кръв? Били архитекти. Ако всеки обвинеше полагаемите му се лисици, мами въпросът щеше да бъде уреден за броени дни. Но не. Всеки чака. Чака на държавата. А тя? Ами тя как да ги избива? Нали държавата? Това сме ние. Ето, в този момент съзнателните граждани избиват лисици. А вие? А вие тук ми обяснявате, че сте... Езиковете. Срамота е! А вижте какво? Без убита лисица няма да се разгледа въпроси. Отидете, убийте лисиците си и се върнете. Ние ви чакаме. Но вижте... Да, хайде на добър час. И бъдете безмилостен. Това е ситуация. Какво се казва сега? Нашият герой ще трябва да зарежа лекциите в университета и да хукне из горите за лисица. Боже, Боже! Чуваш ли, Боже? Виждаш ли? Ти, дето си горе и всичко чуваш и виждаш. О. Е, Боже, чувам! И какво? Чух между другото, зачел съм се тука. За лисиците ли се вайкате? Няма какво да се вайкате. Отивате в девета стая при Чилингиро. Казвате му, много поздрави от висящия. Давате му десетарка, но в плик и той ви дава протокол за убита лисица. Гледайте да не ви продобута и свидетелство за съдимост. То е скъпо. Друго има ли? Извинявайте, вие тук ли работите? Ами, заседнах с асансьора преди 2 месеца, и от тогава висим. Техникът, който отговарял за асансьора, напуснал. Друг не мога да намеря. Сега техници няма. Пък и повредата изглежда е сложна. Днес да ме извадят, утре въпросът се проточи. И така си остана. Висящ. И през цяло това време сте вътре. Висели ли сте в асансьор? Само съм се возил. Като повисите, ще ви стане ясно. А прощавайте, Челингиров наистина ли ще ми даде протокол за убита лисица? Вие да не мислите, че някой ще хукне да ви трепе лисици по Балкана. Нито една лисица не съм видял до сега. Всичко е с протокол. Щом по документи е убил, всичко е наред. Но от това лисиците не намаляват? Че това кого го интересува? Важното е да отчетем, че сме ги избили. След това награждаваме отличилите се и подемаме друга акция. Кой ще ти брои лисиците по Балкана? Разбрах ви. Много ви благодаря. За нищо. Все щеше да се намери някой, който да ви отвори очите.
I am a boy. You are a girl. Кириле. And what is my name? Кирчо. What is my name? Кириле. My name is Питър. Кириле! А, ти ли си? Какво става? Донеси ли домати? Кобърка съм ти донесла. Фосфор. Ама не може така. На мене ми трябват витамини. Чушки, домати, фосфор. Цяла седмица все фосфор. Започвам вече да фосфорестирам. За мозъка? Нали учиш английски? За мозъка. Донесох ти и книга. Коя? Робинзон Крузо. Стига с този Робинзон Крузо. Добре съм с нервите, разбери. Нищо ми няма на нервите. За пети път ми я носиш. Все за Джек Лондон, все за коробокрушенци, дето стояли 64 дни на сал и се хранили с плактон. Но въпреки това не изгубили разсъдъка си. Че аз да не съм на сал, да не съм в океана. В наше държавно учреждение съм. Георгиев ти праща много поздрави. Каза да не се отчаиваш. Шури му имал някакъв познат техник, бил цар по асансьорите. Питал за марката, казал, че е много сложно. Ама Кириле, тези асансьори не се произвеждат вече от 30 години. Не се произвеждали. Знам, че не се произвеждат. Той да дойде да ме извади. А, чакай. Сенсо, какво прави? Учи. Учи ли? Учи. Но... иска да се жени. Как така да се жени? Така как се женят обикновено. Ама как ще обикновено, като баща му виси в асансьор? Каза, че ще свърши с курсовете, няма да прекъсва. Знам го аз как ще ги свърши. Никаква женитба, докато не ме извади от асансьора. Тръгвай сега и ми го прати да си поговорим. Чакай, чакай, къде тръгна? Робинзон Крузо в тебе ли я? Дай я. И докато че тази сърце разбирателна сцена, разбираме, че Чилингиров е свършил работата на Иван Антонов, дамък протокол за убита лисица, но се оказва, че междувременно секторът водоплаващи птици е изчезнал. Преди 15 минути го имало, а сега в същата стая работят съвършено други хора, които не знаят нищо за сектора. Нищо свръхестествено няма. Най-обикновена реформа. Реформа? Сигурно е трансформиран в друг сектор. Момент да помисля. Водоплаващи... Ами това е бившето птици и кучета. Поени птици. След това го сляха с зайци и други. Така, кучетата са там. В това съм сигурен. Обаче водоплаващите ми се губят. Най-вероятно е да са направили два нови сектора. Сектор водоплаващи и сектор птици. И вие мислите, че в тези два сектора аз ще мога да свърша тази работа? О, сила тук е толкова динамичен, че не може да се мисли. Може да са създали два нови сектора, а може да са сляли и три стари. Да. Нищо с положителност не може да се каже. Трябва да се търси. Разбирам. И за това едно на новия сектор. Оказва се, че кучета ги следи с котки. Какъв ужас! Но защо кучета? Нали търсим водоплаващи птици? Абе, направо да се побърка човек. Но упоритостта се възнаграждава и той най-сетне попада на... Ето го! Водоплаващи кучета с ограничен млеконадой. Ми аз какво да правя сега? Ея кожата! Кожата я видях! Нали ти казвам? Стоя си при бариерата тая пасе и бариерата се дигна. И за бариерата разбрах. Еми, начи наредиха се да чакат с един мотор с кош, кон, с каруца и лек автомобил Москвич. Чакат да мини вакъм. И в това време се върна мотора по инерция и удари коня. Тогава каруцара се адоса, се знава от каруцата и удари моториста. Тогава моториста се адоса, се знава от мотора и удари коня. Тото каруцара много еден. И така
смееше, се зна и удари каруцара. Аз ги гледам и се смея. Мони хора, викам, ще се избият за нищо. Все е нощ на Макин. По-кратко! Еми мина влака. Тутуф-тутуф. Бариерата се дигна и уния деца биха почнава се смеят. Кво се смеете, бе, викам? Толкова ли ви е смешно? А ние сочат нагоре и си умират от смех. Когато погледнат нагоре, овцата ми виси обесена. Моята овца бе ги вързала за бариерата, докато ги гледам как се бият от мен. Уния се качиха кой на път може и се заминаха. Аз чакам да падна бариерата да си прибера овцата. Не прибрах си, а удрах си. Повикам, къде да не плащам данъка, да ми се забравя? Акт ми дай ти, бе! Акт! Колко пъти да ти казвам! На кожата не пише на коя овца е! Бе, тя ако е жива, как ще ходи в кожа? Значи, качка! Цял ден се занимавам с вас. Да не се разправяме повече. Ама чакай малко! Не, работата не чака! Отивай за акт, свивай си кожата! Не си сам. Так, бе, то сега актове никъде нема. Моля, вие за какво? Във връзка с една грешка, вероятно нещо ще сбъркали. Кой е сбъркал? Каква грешка? Ами ето в самото съобщение. Лисица. Заповядайте. Това е обратно. Аз не виждам никаква грешка. Никога не съм притежавал овца. Там е грешката. Ще разбира се, какво притежавате? Нищо. Нищо никога не съм притежавал. Вероятно е недоразумение. Държавните органи в заблуждение. Но вижте, не беше овца. Стригах сако. Сакото си стригах. Отидох на село, подиграваха ми се и си с машинката го стригахме. Това беше всичко. Не криете овцата си, господин Антонов. Антонов! От закона няма да я укриете. Но няма нищо за криене, разберете. Аз стигах сако и вижте, сакото ми отвор. По една случайност го нося, вижте. Не, вие вижте. Ние тук не работим на вяра. По документи, вие имате овца и сте длъжен да си платите данъка за нея. Ако всеки тръгне да укрива притежаваното от него животно, знаете ли къде ще му излезе края? И не ми губете повече времето. Ако в 3-дневен срок не сте внесли данъка, ще се наложи да приложим закона с цялата му строгост. Но вижте, нека се разберем като интелигентни хора. Интелигентните също плащат данъци. Документите обаче все още не са факти. Докажете, че имам овца. Ама вие трябва да докажете, че нямате овца. О, Боже, Боже! Вижте, чувате ли си какво говорите? Аз съм езиковед. Аз се занимавам с съвсем други неща. Къде ще я държа тая овца? Нямам дори балкон, във ваната ли ще я държа? Иван Кирилов Антонов езиковед. Стригаме част на овца на 29 март. Не сако, а овца. Ето го черно на бяло. А в графа са бележки отбелязано. Държи я в ваната. И малко по-надолу. Цел на отглеждането. Хоби! Да. Ама не, чувате ли се какво ми говорите? Боже мой! Аз съм езиковед. Занимавам се със сложното смесено изречение. С по-дълга в изречението. Разбирате ли? Орачът оре. Кой оре? Орачът. Орачът върши действието в изречението. А овца няма. Разбирате ли? Няма!
Корача добре, а вие си платете данъка. Не! Чакай да мине влака! Не! Това е време за банално ново поединение! Не, нашият герой няма да се откаже от намерението си да докаже правдата. И се оказва пред нова врата. Макари капна по тези етажи, се мочи, покорява Еверест. Нагоре-надолу, нагоре-надолу, макар и вир вода, той твърдо е решен да не се отказва. Защото така повече не може. При началника. Но стълбите стигат до третия и са зазидани. Търси други стълби, но няма. Тези са единствени и зазидани. Бихте ли ми казали как да стигнем до седмия етаж? Извинете. Извинете, защо не спрете радиоточката? Не може. Как не може? Спира се централ. Е... Как така централно? Че като парното. И по цял ден свири. О, тя свири от 1955 година. Непрекъснато. Непрекъснато. Добре, да не ви ли пречи? И всичко се свиква. Прощавайте, ще ми кажете ли как да стигне до седмия етаж? Не знам. Е, но вие как ходите? Никога не съм ходил на седмия етаж. Добре, де, чакайте малко. Никога ли не ви си искал да отидете, да видите? Не. Не са ли идвали по служба? Не. Хората отиваха до Луната. Ще отидат и до Марс. Абе, чух. Луди хора. О, извинявай се за безпокойство. Няма проблем. Живота си минава.
тази игра е вечна и винаги я печеля аз. Казвам ви всичко това, защото и той е комет. През тези години се появяваха като комети колеги, които си мислеха, че ще горят вечно. Те всички искаха да променят нещата. Но след година, две, угасва. А в коридорите дълго миришеше на пушек. Те всички мечтаеха да променят света. Всички искаха да бъдат Колумб, Айнщайн, Галилей. И какво? Тях вече ги няма. А аз? Аз стоя. И ще остана. Знаете ли защо? Защото аз нищо не искам да променя. А той! Той нека си гори! Да гори! Аз вече усещам миризмата на пушек във въздуха. Да гори! Нека гори! Да, търсното на справедливост продължава. Тогава те ми няма да става нещата от просто така. Кърт логите в висящия, който е отрупан с часовници, писти записват криви, графики и системи работят. Отбелязват дейността на сърцето, мозъка и останалите органи. Всяко трепване, всяка въздишка, медицина, регистрира всичко. Ние сме на едно челните места по регистриране. Така да е, у нас всички безобразия се знаят. Но да се върнем към нашия герой, който вече разбра, че до седмия етаж въобще не може да се стигне. По-рано се е ходил с асансьора, допреди да заседна. А сега? За да отидете на седмия етаж, трябва да слезете на партера, да излезете от учреждението и да влезете в съседното учреждение. От шестия етаж се минава в нашата сграда, през плановия модел. Временно пробиха врата, докато оправят асансьора. Не знам дали ще ви пуснат, ама вие опитайте. Внимавайте с портиера, от него зависи всичко. Не го дразнете, не стойте шапка пред него и ако стане въпрос, завършили сте само трети клас. А за него нещо в плик? Най-важно е образованието. В никакъв случай не признавайте, че имате повече от трети клас. Няма да ви пусне. Както може да очаквате, Иван Антонов не успява да влезе в съседното учреждение, защото е имал неблагоразумието да не си мълчи. Е какво? Да не е престъпление, че съм образован! Той ще ме пита дали разбирам български, а аз ще му мълча. Само защото той е учил до трети клас. А какво бе? Да му кажа, че сега уча азбуката ли? Чакайте! Разбрах, че искате да отидете на седмия етаж. Само че така никой не прави. Аз нали гледам? А как? Седмият етаж е много висок. Трябва да се върви постепенно. Първи, втори, трети. Тук е така. Дермендзиева! Ма не дей така! Имам и пожарогасител! Взел съм всички предпазни мерки! Ама ти, Ивай! Стриктно спазваш и да се те лоши заповеди, а? Добър ден! Добър ден! Вие по какъв въпрос?
За Иван Антон. Езикове! Да. Занимавате се със сложното смесено изречение. Да. Но сте си купили сако с косми, да се е наложило да го подстрижете малко. Съвършено верно. Но сега ви искат данък. До вчера вие бяхте съвсем обикновен човек, а днес всички са убедени, че вие криете овца. Ама точно така. Пък вие не криете. Ама то няма нищо за криене, разбирате ли? Станало е недоразумение просто и никой не иска да повярва в това. Господин Антонов, вие имате ли поглед, макар и бегъл, над нашето животновътство? Нямам. Моя живот мина малко по-встърни от този вид дейност. Да, а ние имаме сериозни проблеми, господин Антонов. Ще призная това пред вас. Трябва решително да увеличим броя на животните. Усвояване на нови терени. Фуражния проблем. Амче кадровия въпрос. Миграцията ни остави без хора. Няма кой да пасе. Разбирам. Да, експериментираме с трикратно дое. Внасяме животни от чужбина. Но това не решава проблема ни. Има още много да се работи. Етапът е решаващ. Или ще имаме животновътство, или... Ми няма да имаме. Да, разбирате ли особеността на етапа? Аз ви разбирам, но вие може би не ме разбрахте. Аз идвам тук във връзка с едно сако, за което ми иска данък. Ох, господин Антонов, не дейте така! Не бива да повтаряме грешките от миналото, когато подценихме масовата основа на животновътството и изклахме всичкия добитък до крак, за да изравним селото с града! Вие сте интелигентен човек. Може и да съм интелигентен, но не разбирам какво общо имам аз с масовата основа на животновътството. Аз идвам при вас по съвсем друг въпрос. Значи въпросът е там! Тук. А че в един такъв момент за нас е важна всяка овца! Нека една единствена! Ние разчитаме на вашата овца! Няма какво да крием от вас! Тя вече е включена в голямата сметка! Моята овца? Да, вашата вече е изчислена! Колко мляко ще даде, колко вълна и колко месо? Вече е изчислено! Точно така! Децата чакат нейното мляко! Вашите деца! Нейните деца! Техните деца! Вие... Нали няма да ги лишите от него? Ама от какво да ги лиша? В един такъв решаващ момент всеки трябва да даде своя дял. И моя дял е овца. Знам, че е трудно. Отглеждането на овца в градски условия може да бъде истински яд. Но ние не сме сами. Ние получихме книга. Много интересна новост. Химически способ за стрижене на овце. Към храната на овцете се добавят определени дози циклофосфамид и стече с нируното... Пам! Не може да бъде! Абсолютно безвреден! И за волната, и за животното! Бил успешно изпробвани на зайци! Вие нямахте ли зайци? Не! Да! Само овца! Жалко! Дори да е една! Вие трябва да се гордеете с овцата си, а не да се опитвате да я скриете! Но аз съм горд, разбирате ли? Гордея се! Но просто нямам овца! Разбирате ли? Нямам! Ама дори и да нямате! Вие сте длъжен да закупите и да отгледате. А при съществуващо, че такава просто недоумявам. Не е хубаво, господин Антонов. Не е хубаво. Някак лошо се получава. Накъде отивате, бе? Да доказвате, че няма овца ли? А може би се занимавате и с търговията на млечни продукти? Незаконно. Случват си нещо? Да. Вие не разбрахте ли, че той няма овца? Моля? Той няма овца. На Дермендзиева ти говориш? И чуваш ли се само какви ги говориш? Да, казах, че той няма овца. Това се разбира веднага. Ама няма овца, Дермендзиева! Ти добре ли си? Добре съм. Ама не, защото ти говориш. Ама не, според мен няма какво да се говори. Просто трябва да се поправи грешка. Ама защо непрекъснато повтаряш грешката? Кой е сбъркал и защо си толкова сигурно, че той няма овца? Ами просто му вярвам. Ама вярвала му! Ама за какво ми е на мене това е твоя вяра? Ние да не работим в църква, бе! Проучване от сектора има ли? Има! Подпис негов има ли? Има! А ти ли говориш за вяра? А тогава защо непрекъснато ни говорят да вярваме в хората, когато в действителност никой не вярва? Стана и нещо. Толкова години работа тука, тиха кротка гласа и не се чува изведнъж.
Дермендзиева, да те изведа с мен на сватка. Не се безпокойте, за мене нищо ми няма. Толкова години човек мълчи, а когато един ден реши да каже това, което мисли, той непременно трябва да е полудял. Защото когато рибите проговорят това, винаги е извънредно събитие, нали така? Само защото е прието те да мълчат. Значи така, Дърменджа? Да, така. Виж ти, аз си мислех, че не си добре. Ама разбира се, че не съм добре. Ако бяхте дори малко по-умен, вие отдавна щяхте да забележите, че през всички тези години тук не ми беше добре. Вие бяхте сляп за това. Ама Дермендзиева, минавате всякаква граница. Все един ден трябваше да я мина. Писано било този ден да е днес. Граници не се минават безнаказано, Дермендзиева. Вие говорите като човек, който е преминавал стотици граници. Като човек, който е ставал свидетел, какво се случва след това? А на мен пък ми омраза да бъда свидетел. Станахме твърде много свидетели. Искам да участвам. Ама какво бе, Дермендзиева? Аз тръгвам с него. С него? Да. Ставате троянски кон! Тръгвате срещу колегите си! Познах. А, хубаво! Манастирът тесен за моята душа е! А, Дермендзиева! Вървете, вървете! Път е страшен, но славен! Пък, ако се окажете без работа, обадете се, ще измислим нещо. Хора сме. Благодаря ви предварително. Аз идвам с вас. Идвате с мен? Да, защото той няма да направи нищо, за да реши въпроса ви. Познавам го добре. Но вие с коя къл тръгвате? Не знам с коя къл съм стояла. Но моля ви, помислете. Да помисля. Ами че това не е шега работа. Вие работите тука. Знаете ли колко години вече все мисля? А животът си изтече. Отидоха някъде годините. Сутрин се събужда детето на съседката. Пак го навикват за нещо. А причината е просто, че жилището им е тясно и вече си стъпват един други му по главите. След това те мачка с трамвая, портиерът ти се кара, че закъсняваш баничката, която ядеш набързо по стълбите студена. Седно, че ядеш с люда. Поливаш цветята, поемаш си въздух и започваш. Преписки, дела, пишеш, преписваш, мълчиш. А когато се загледаш през прозореца, все ти се струва, че навън летят гълъби. И даже без да искаш, размъртваш и ти ръце. Размъртваш ги, но ги отпускаш и пак се залавяш с преписките и пак пишеш, преписваш, мълчиш. А, навън вече вали сняг. Затрупва листата. А сякаш вчера е било пролет и дълго не си се спивала в топлите нощи. Все си чакала някой да дойде, нещо да се случи. И после просто идва пролет. Изтича изпод пръстите ти лятото. Това ли е животът? Така ли живеят всички? Обяд с това месо с картофи, чухте ли на Иванов жена му ходи с заболека. А после мляко с ориз и гледах едни луксозни обувки, ама много скъпи. Скъпи, ама и Георгиев един накъдър. Как го държа толкова време? И после пак преписки, пак дела, пак пишеш, преписваш, мълчиш и после пак те мачкат в трамвая. И така години. Животът си мина. А вие ми предлагате да се върна. Благодаря, но повече не искам. Ако някой иска, нека заповяда. Заплатата е сносна, работата е спокойна, а колегите... Човеч! Е! Има ли желаящи? Ако има, нека заповядат. Мястото вече е свободно. Вие не се плашете, аз так обикновено си мълча, но... Просто сега така се случи. Все пак, на 10 години веднъж не е много, нали? На 10 години веднъж може. Ето че върчваме много добра година. Иван Антонов вече е един сам. Има свой съмишленик. Двама са повече от един. Стискаме им палци. Винаги е добре да имаш човек, който познава добре системата отвътре. Междувременно, други трима трябва да решат своите проблеми.
Ама ти ще ми скъсаш нервите! Защо мълчиш? Някакво е по-добре да мълчиш, отколкото да говориш. Стига с тези източни мъдрости! Виждаш в какво положение съм! Е, говори! Искат да те уволнят. Мене? Защо? Поради неявяване на работа. Ама това е цинизъм! Как да се явя? Нали много добре знае, че вися в асансьора? Те казаха ми, че въобще може да си остане там в ония асансьор. Каква ни е гаранцията? Че аз да не седя за удоволствие в този асансьор. Че аз търпя лишения, страдам, помагам на науката. Как така? Те казаха, това е така. Но така е един, че него го няма на работа. Виси си там. Никакво сме виновно, че е спрял асансьор. Работата си е работа. Тя не чака. Ама аз ще изляза. Няма да вися тук вечно. Не им ли каза? Казах им. А те? Те казаха, ще почакам още 2-3 месеца, но не повече. Ако тогава не дойде... Какво? По взаимно съгласие. Ама аз не съм съгласен. Не е взаимно. Как ще е по взаимно съгласие, като аз не съм съгласен? Те казаха, той до тогава ще се съгласи. А при тебе, Цецо, как вървят работите? Учението върви ли? Върви. А този асансьор, как ти се струва? Ще се справиш ли? Този още не сме го учили. А, ти чети странична литература. Този може въобще да не го учите. Той не се произвежда вече. Чете той, чете. Учебниците ви от коя година са? Ами, не помня. Всичко трябва да се помни. Тук и най-малката дреболика може да се окаже фатална. Помни той, помни. Той трябва всичко да помни, всичко да знае, всичко да може. Ти не си като другите. Твоя баща виси в асансьор. Може той, може. Да, татко. Дай сега да ти видя бележник. Така, е, браво! Баща ти виси тук месеци наред, а ти изкарваш двойки. Има и шестици. По-български! За какво ми е шестица по-български? Целта му не е да стане поет, а да стане да извади баща си от асансьора. Ако има литературни наклонности детето... И аз имам литературни наклонности. Само, че вися. Утре, като висне и той в някой асансьор, тогава ще го видиме. С тези наклонности до никъде няма да стигне. Ти мислиш само за себе си! Какво? Говориш така на баща си? И другите имат бащи. И то какви? А ти висиш тук... Какво искаш да кажеш? Чете той, чете. Искам да кажа, че сега само със знания не си за никъде. Защото знанията си знания. А званията – звания. Чете той, чете. И може да си кандидатваш до когато ти поискаш. Нямаш ли гръб? Гръб ли? Гръб. Гръб трябва да имаш, татко, а не лице. Нямаш ли? Винаги ще те изпреварват. Другите бащи са разтичали, а ние? Какъв е баща ви? Ами той ви зипа санцьор. Че каква длъжност е това? Какъв пост? Чете той, чете, чете. Това не е пост! Това е нещастие! И ти, вместо да ми помогнеш, ми четеш лекции за живота. Аз на твоите години не смея да погледна баща си в очите. Гръб! Ти си имаш гръб. Друг не ти трябва. Да не си Камила? Да ме яка гърбина с този гръб. А ти знаеш ли, че баща ти може да се превърне в птица? И като стана птица, тогава ще те видим какво ще правиш. Как птица? Каква птица? Ей, такава! Учените казаха, че от продължителното висение във въздуха могат да настъпят биологични изменения в моя организъм. Костите ми ще олекнат, ще се напълнят с въздух, органите ми ще закърнеят, а други ще се развият. Тогава ще бъдеш доволен. Тогава ще можеш да казваш: баща ми е важна птица! Не дей така, татко! А сега ме оставете! Оставете ме! Искам да остана сам. Thank you.
Дермендзиева взема пистата в свои ръце и решават да направят своеобразна тих протест в градинките пред учреждението, бесейки овцата, пардон, сакото, така да овцата, ох, тя се обърках вече. Ама моля те, не дей да пасеш тази лайкучка! Ще заболи стомаха! Ей там, от детерината яш! Ох, кара наред каквото и падне! И ще вземе да си докара някой гастрит, има да се чудим после! И по-бавно дъвчи! Киселини ще си докараш! Ох, с нощи до 3 часа не можа да заспи. Трябваше да дадеш сода! Е, дадох и... Не помогна ли? Има нежен стомах. И този циклов усфамит. Хични и се отразява. Да, нарушавай се центъра на равновесието. Почва да ходи на зигзаг. Оф, как ще я стрижем, не знам. Не, с машинката. Ама не е хубаво да ги оставяме отново с тебе. Казано си е, що не стрижем химически, след 6 дни раното пада. Оф. Малко да... Погали ме, че е нервни, неспокойна. Ами, вижте ли пише нещо в книгата? Я дай да видя. А, стана време! Стана ли време? Стана. Чакай. Малко е прегоряло мляко днес. Но трай граса. Гледай, пък има и сажди. Но пък това е гъстичко. Стой! Стой! Стой спокойна! Те, значи... Докато е спокойна, пуска много мляко. Мини реактивен самолет. Край! Капчица не пуска. Ето, вижте. Чувствителна е. Еми, ох. Такава е нашата овца. Нищо да е. Все пак, мисля, че трикратното доене много добре се отразява. Я дай от другата страна. Я, да видим тука сега. Опа. Да ти кажа, мисля, да подкваси малко млекце до вечера за закуска. Да, подкваси и то хубаво става. Овче. Да. А, ама тебе ли два? Имаме ли две? Само една. Тя е широко, ще ви събере. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Хубаво време днес. С ниска до средна купестовъчност. И превалявания, главно в съдобната сутра. Нищо, дъждът сега е нужен за растение. Еми, нужен е, да. И да, което е нужно, нужно е. Да, и растението с върсана помага животните, нали, да растат. Да се сити. Дома да няма. Което помага, помага. Да. Вашето животно, как е? Да ви кажа добре. Е, да, то си личи. Да. То какво е всъщност? Е! Да, да попитам. Е! Овца! Което овца, овца е. Така, така, аз бивам, което овца, овца е, дума да няма. А вие какво? Пасете я тук. Еми, пасемя? Двамата. А, на смени. Той е до 12, аз от 2 до 8. На обяд затваряме. Обедна почивка. Естествено, без обедна почивка не може. На обяд всички почиват, разбира. Да, а в сряда санитарен полуден. Е, да. И какво? Резултатите? Какви са? Ами... Резултатите са насърчителни. Да. Да, ами... А дава ли много мляко? Да ви кажа, повечко вълна дава, ама такава е породата. А, значи такава е породата, да, да. Разбирам. Често ли я дойте? Сега експериментираме трикратното доене. Трикратното? Ами да, икономически това е много по-изгодно. Разбирам, разбирам, да, така е. И ако обичате, по-малко разбирайте. Когато много разбират, дава малко мляко. Смущава се. Извинявай, би ли ни подава другата кофа, да. А по колко кофи дава дневно? По две. Да. А в събота и неделя не дава почивни.
Е, че тя е на 5-дневна работна седмица. На 5-дневна? И като всички. Да, да, разбира. А с вълната как стои въпрос? Какво точно ви интересува? Ами, сте ли убил, бяла ли е, стрижете ли е? О, стрижи ме химически? Много интересно. Да. А на млякото не се ли отразява? На млякото се отразяват многото приказки и шумът. Когато много шумят, не дава мляко. А защо е пасетето? Къде е? Еми, защо точно тук е пасете? Въобще защо е пасете всъщност? Къде ли е пасете? Ма защо въобще трябва да е пасете? Е, не виждате ли? Защото е овца. Погледнете. Да, това е овца. Ма как така? Ами така, според ето тези документи. Ето вижте. Според какви документи? Според тези. Това е овца. Квитанция за платен данък. Овца, черноглава, шуменска, тънкорунна. Направена противошапна инжект. Да? Абсолютно. За първи път ми се случва подобно нещо. Но това е такова за всеки нормален човек и аз. Според вас, а според документите, това сако е овца. Вие не вярвате на документите? Не е хубаво, докторе. Повече вяра трябва да им имате. А моля ви, те все пак работят за вас. Аз им вярвам. И аз. И аз. И аз. Ех, хубаво време днес, а? Със средна до ниска купа сте облачност. Довиждане. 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 Какво става с това време на последък? Довиждане. Оказва се, че такъв е стилът тук. Правят се 5 нови грешки само и само за да скрият старата. Затова и толкова очевидни грешки минават все още за успехи. Май вече никой няма да признае, че е направил грешка с сакото на Иван Антонов. Ще твърдят, че овца, дори да го разпъват на кръст, дори да облече това сако и да му закопчае копчетата. Време да разберем какво решение ще вземе поредният чиновник, притиснат, както често се случва, от обстоятелствата на улицата. Ало, да! Да, да, добър ден, добър ден, да, съм, да. Да, заповядайте. Какъв наш човек? В градината? А как така в градината? А, да, просто разбирам, просто в градината и толкова, да. Не, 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 не е наш, не е наш, няма наши хора в градината, не, не е наш. Да, слагаме се, да, безобразие, да. На нищо не прилича, да. Не, позволете да ви обясня, позволете. Аз с всички сили, аз здравето си! Ама не, това е нещастно съвпадение, повярвайте! Значи, едно на хиляда, чиста случайност! Не, не е практика в никакъв случай, повярвайте! Но, въвел съм ред като часовник! Всеки ден обикалям лично канцелариите! Даже разширение на вените получих! Очакват си усложнение! Тромбов лимит! Не дай Боже, куцам! Не е работата ми, куцам, не! Да, ще се жертваме, да. Да, един ще жертва, едно друг друго, да. Да, ще си жертваме вените, няма как, да. То и сърцето ми вече не е вред. Ало? Ало? Ало, попас! Да, аз съм! Слушай сега! Тая овца, дето беше сако! Или обратното там сега! Трябва да изчезне! Моментално казах! Не, разбира се, че законно няма да палиш регистрите сега. Моментално, но законно! Как така не разбираш? Значи, пращаме му писмо, с което признаваме, че е овца и му се извиняваме. Но това си остава за него, да спре да прави
демонстрации по градинките там. А при нас си остава овца. Тази овца трябва да изчезне, защото е само на книга. Ей, кой ще й плаща данъка тогава? Ама, знам, че се води, че тя ако не се водеше, ние за какво ще го водим този разговор изобщо? Ще намериш. Ще намериш начин, иначе за какво си сложен ти там? И не ми се обяснявай. Айде, действай, бързо, чуваш ли? Попов! Изчезна ли овцата? Кое не може? Как не може? Ама ти да не си от вчера тука! Ей! Да не си... Говориш ми като първолак, бе, Попов! Какво не може? Какво няма как? Е, една овца не може да изпише тебе! Засрамете се! Еми, ще изпишеш като канцеларски материали! Като лепило! А нямаш вече. Да, вярно. Много неща взехме да изписваме като лепил. Ами лепим, бе! Какво? Имаме много за лепене, лепим. Абе, ти от това не се безпокой. Ние лепилото ти го дадам за пример. Слушай сега. Социално битов как си? Аз лепилото ти го дадам за пример, бе! Зле. Да, добре. Сектор... Обзавеждане? Колко ма? Едно кресло? Една прав си, характера е друг. Не бе, лепилото ти го дадам за пример. Слушай сега. Вземи от птици. Три гъски. А взел си вече. И какво? Слагаш ги в кучета. Ами добре правиш. И какво? Оттам взимаш куче и половина. И в ограничение, ако надой. Е, добре, какво те смущава? Аха. Прехвърли си от пойни птици, бе, човек. Каквото не ти достига, си го вземи от пойни птици. А тях не можеш да пипаш. А сектор водоплаващи? И там сме зле, да. Знам, че е трудно. Знам. Добре, Попов, остави това на мен, аз ще помисля. Абе, аз лепилото ти го дадам за пример, бе! Какво да правим? Къде да я бедем тази пуста овца? Времето тече, не спира, даден ми е срок! Иванов! Иванов! Да, аз съм. Слушай сега. Ела в моя офис, ако обичаш. Айде, по-бързо. Заповядай! Сядай, ладниче. Как облегни се хубаво. Айде. Браво. Така. Кафе. Бомбон. Не, чакай. Ще ти вземе. Вземи си една пияна вишна. Айде, добре. Айде, за твое здраве! Чин-чин! Да. Къде са? Семейството как е? Благодаря, добре. Така. А детето? Записа ли го в Алианс? Те са две. Жениха се наскоро. Ами слава Богу, бе! Слава Богу! А ти? Здравето как е? Малко бледичък ми се виждаш, хемоглобина? Хемоглобинът ми е малко, затова. Да, но знаеш как е с хемоглобина сега? Не стига! Абе, Иванов, ти дни навършваш 60 години, нали така? 56 и не 10 дни, а след 3 месец. Така. Синдикатът обаче ти възложи да навършиш 60 години, утре. Ама за 24 часа да навърша 4 години... Ще навършиш. Ти си съвестен служител, щом си иска от тебе, трябва да навършиш. Така. Абе,
Знае ли някой колко години си? Жена ми. Не, имам предвид учреждението. Не, никой не се е интересувал. А, това е добре, това е добре. Така, значи, 60 години и 20 годишна трудова дейност в нашето учреждение. Разбрахме ли се? О, не знам дали ще се справя. А, как няма. Ще се справиш, ще се справиш. Аз трябва да се справиш. Ти си чудесен служител. А ние, в твоя чест, ще изядем една овца. Да изядем тази овца в чест на нашия колега Иванов, който днес навършва 60 години. Това е факт, който заслужава внимание далеч по-голямо от тази скромна овца, която синдикатът закупи и която ние с вас след малко ще изядем. Какво бе, Иванов? Ама, тук няма. Какво няма? Ами, оф, оф, оф. Но какво? Оф, Иванов! Я виж каква овца е. Не ти ли харесва? Е, хубава е. Много е хубава. Браво. Извинете, колеги. Защото зад овцата се крие отношението ни към хората. Вниманието към хората. Грижата за човека. Ето това е, което показва какви сме, как работим и какво мислим. Благодарим ти, Иванов, за всеотдайната работа. Е, нека всеки си слага. Слагайте си месо, да ви е сладко. Айде! Според писмо, изходящ номер 6350. Ти вече си сако. Сако от велур. Thank you.